Видео Мечев Продакшн. Haydi našen mandar, haydi me dušmaja, haydi našen mandar, haydi me dušmaja. Нищо да не вижда. Видео Мечев Продакшн. Ердо Тариката. Завиждате на всичко, дори на малкото. Сърцето ви не издържа на нищо жалкото. Боли ви, че Ердо е по-добър от вас. Мишки си оставате обратно в първи клас. Завиждате на всичко, дори на малкото. Сърцето ви не издържа на нищо жалкото. Боли ви, че Ердо е по-добър от вас. Мишки си оставате Обратно в първи клас. Ердо Тариката. По-далеч от Ердо да седят злобарите. Да се навиете, В интриги вие не спряхте. шо за хора долни. Вече чудя ви се, От тая ваша злоба май не наядохте се. По-далеч от Ердо да седят злобарите. ако Господ на вас ви е дал 10, А на мен 5 ще завиждате на моите 5. ръка, която дава, тя не обеднява. Дразнете се още, Злобата ще ви довърши. има да се учите. Как да не бъдете мърши? Един от вас не излезе истински човек. Завиждате на Ердо, Че прави си кеф, дразнете се още. злобата ще ви довърши. Има да се учите. Как да не бъдете мърши. Ердо Тариката. По-далеч от Ердо да седят злобарите. Да се навиете, В интриги вие не спряхте. що за хора долни. Вече чудя ви се, От тая ваша злоба май не наядохте се. по-далеч от Ердо. Да седят злобарите. Ако Господ на вас Ви е дал 10, а на мен 5 ще
исполнява. Видео Мечев продакшн, Ердо Тариката.